Добър вечер на всички! Отново сме с предаването за исторически парк и днес ще проследим неговото актуално развитие, какво работим до момента, какво правим, какво ново с нашия обект. Въпреки коледните и новогодишните празници, ние не спряхме да работим, а работихме през всичките дни. Като обща почивката, която се е събрала на хората, които работят в обекта, е не повече от 5-6 дена, а някои не са почивали въобще, защото проектът се състои в три части. Едната част е трябва да го построим, втората част трябва да го накараме да заработи и вътре, да намерим персонал, който да бъде колектив и да даде един наистина качествен продукт. И третата част, която трябва да направим, е трябва да намерим клиенти, които да го посещават, международни хора, които да идват в България, да се запознаят с нашата култура, с нашата страна и по този начин да вкараме малко свеж капитал от чужбина към България, да създадем възможност на много хора да се правят по-малки локални бизнеси около исторически парк и въобще около културния туризъм и много други обекти в България, които могат да бъдат промотирани на основа нашата култура, да могат покрай исторически парк също да направят едни маршрути, с които туристите да обиколят, опознаят България, българския народ, съответно да оставят своите финанси и не за алкохолен, наркотичен или all-inclusive туризъм, а за такъв, който да промотира нашия бит и култура и нашата народност. И затова ние и през празниците сме търсили, работили в тези посоки, правили, защото времето накъсява, края на май е датата да го отворим и все повече неща трябва да се вършат по-скоростно и по-динамично. Първо искам някои неща да съобщя, да натъртя, да обясня, защото много неща се тълкуват различно и това е най-често заради хора, които има някои зложелатели. Първо ще обясня защо има зложелатели. Винаги в историята на човечеството и на България, това не е само за българите характерно, а е характерно в целия свят, си има хора, които са доволни от статуквото. Те са доволни от ситуацията в момента, защото те са добре. Тези хора по всякакъв начин се стремят да няма някаква промяна в положението, защото ще трябва отново да изграждат своите позиции. Ако бъде разрушено статуквото, тези хора ще трябва отново да се борят, за да докажат, че са качествени. И обратното, разрушаването на статуквото дава възможност на много хора, които до момента не са могли да се реализират, защото нещо ги е спирало, то пък може да им донесе възможност те да развият и да разгърнат своя пълен потенциал. Но така е устроено обществото, че тези, които са доволни от статуквото, в момента имат голяма власт. Защо? Защото са богати. И когато са богати или когато са успешни или влиятелни, тези хора се стремят постоянно всяка новост или всяка възможност да наруши тяхното статукво, да я задушат още в зародиш, като пускат неверни слухове с клевети. И има такива хора, които в интернет пускат клевети относно нашия проект. И едната клевета е за тези златни карти. Нали, казвам го, защото това нещо се разпространява и става по-скоро негативно за вас, хората, които биха били посетители в исторически парк, за негативно за всеки един българин, защото исторически парк дава възможност на всеки човек в България да спечели. Защо го казвам това, че исторически парк дава възможност на всеки човек в България да спечели? Ще ви дам един малък пример. В селото Неофит Рилски, когато отидох, една къща струваше 10 000 лева. Сега една къща струва минимум 30 000 лева. Това означава, че хората от това село са си увеличили 300% стойността на недвижимата собственост. 300% печалба. Много хора са си я реализирали, като си продали имота, взели се, защото много хора ще кажат, това може да е временно, но тези хора са си продали и си взели тази цена. Което означава, че населението забогатява. Защо? Защото се случва нещо, което е двигател. Той е двигател на икономиката,
двигател на хората, дава им мотивация, дава възможност много неща да се променят. Много хора ще кажат, ама исторически парк е далеко от София, далеко от Бургас, далеко от Пловдив, далеко от Велико Търново. Нас не ни блазни този проект, защото е много далеко. България, ако видите статистиката, ще видите колко рязко спада населението в България. Много рязко спада и раждаемостта. Защото населението може да спадне поради по-ниска продължителност на живота, но и раждаемостта спада много. Което означава за хората, които са в сферата на недвижимите имоти. Рано или късно, до 5-10 години, това се отрази катастрофално на вашия пазар. Защо? Ами защото имотите са за да живеят хора в тях. Колкото и да е привлекателна София, ако няма кой да дойде, защото възрастни хора няма да дойдат в София, нито да работят, нито за 1000 лева да си вземат наем на някакъв апартамент, то спира потока от млади хора, спира потока от трудоспособни хора, спира потока от хора, които могат да се променят. Защо го казвам? Защото и хората, които живеят в София, повечето от тях трудно ще се преквалифицират. А до 10 години ще има остра нужда хората да се преквалифицират, да имат нови знания и умения, защото те няма да могат да живеят и да запазят този стандарт на живот в момента, който има. И цените на недвижимите имоти, когато започнат да падат, когато започнат да спадат сделките, когато няма хора, естествено е, че брокерите на недвижими имоти ще загубят. Казвам го, защото брокерите на недвижими имоти в момента виждат исторически парк или хората, които около него правят нещо, като някаква пречка, че инвестициите не отиват при тях или нещо друго. Нали, също и за златни карти и за други неща. Ако няма такива обекти като исторически парк, които да направят България по-известна, да накарат хора от чужбина да дойдат да живеят в България, да искат да я посетят, да искат да си купят имот, да има някакъв стимул да дойдат. Нещо трябва да има различно и привлекателно. В Париж си имат Айфелова кула, в Германия си имат Бранденбургската врата, в Рим си имат Колизеума. Ние си нямаме такива емблеми, с които да привличаме чужденците и да дойдат те да запомнят България. Ако сте ходили в чужбина на изложения или пък въобще на някакво пътуване и кажете за България, всички го свързват с киселото мляко, не го свързват с дадена жилищна сграда в София или с някакъв локален бизнес, който не го свързват с хепи, който имитира някоя голяма верига. Защото тя си е локална, тя не успява да се разпространи някъде в света никъде. Казвам го това нещо, защото исторически парк е един обект, който е добър за абсолютно всички българи и всички брандове. Дали ще се занимавате с недвижими имоти, дали ще имате хранителен бизнес, дали ще сте в бизнеса с, да кажем, да имате фирма софтуерна и да ви трябват програмисти. За вас исторически парк е един бизнес, който е помощен, защото първо хората, когато харесват България и нейната култура, българите ще остават тук и ще се радват да имат поколение, защото разпространяват нещо, което е добро, нещо, с което се гордеят. Второ, много чужденци ще искат да дойдат в България, защото за тях тя е някаква емблема. Това означава по-голямо движение на хора в България и по-добър бизнес за абсолютно всички хора, които правят бизнес. Казвам го това нещо, защото е хубаво един човек да осмисли ползата, която има България от исторически парк. Защо го казвам? Ами, нещо, което ми направи много лошо впечатление е, че много хора казват, няма да купим златна карта, защото няма да правим други хора богати или да финансираме обекта. Ние сме пуснали 100 000 златни карти, от които 80 000 са единични, индивидуални и 20 000 семейни. Семейните са на цена 50 лева, 20 000 карти, ги смятаме по 50 лева, са 1 милион. Толкова ли правят? Да, 1 милион. И 80 000 карти по 20 лева правят 1 милион и 600 или общо от прихода на карти, ако се продадат тези 100 000 карти, ще има 2 милиона и 600 000 приход. От тези 2 милиона и 600 хиляди приход има ДДС, които трябва да се плати, разходи за направа на карти, разходи за дистрибуция. Всичко това нещо, като го видите, ще разберете, че накрая почти никакви пари няма да останат в исторически парк.
Не се притеснявайте, купувайки си златна карта, не финансирате исторически парки да правите някой друг богати, а това, което си осигурявате, е достъп. Защото нещото, което ще се случи после, е, че много хора ще кажат, ето дори слушах едно обаждане на мой колега, когато говори на негов познат за карта, която струва 20 лева, ще му даде по-нисък достъп и той пита, добре, колко ще ви е входа? И когато той каже 80 лева, че ще стане в един момент, казва, 80 лева, че не е ли много? И тук идва въпроса. Ние искаме нещо, което е на световно ниво. Обаче искаме винаги да плащаме за нещо, което не струва абсолютно нищо. Как може да си мислим, че в България можем да привлечем или да направим нещо на световно ниво, а заплащането да е като един музей или в квартален магазин или квартално заведение? Няма как да се случи. Ако искаме да имаме нещо значимо, ние трябва да сме готови да платим като за нещо значимо. Когато отидем в чужбина и плащаме скъпите входове на всякъде, скъпите цени, никога не се оплакваме, защото е в чужбина. Не виждаме кой забогатява. А в България си мислим, че даден човек забогатява, заочнява и на този няма да му платим само единствено, защото е българин. Исторически парк е насочен предимно към чужденци. Защо? За да вкара малко външни посетители в България, което е добре за всички хора, пак казвам, в България, защото парите, които идват от чужбина, те ще направят общо населението по-богато. Както дадох пример с цените в Неофитрилски, така ще се повишат цените в Варненския регион, после ще се повишат цените в цяла България, ще започнат и други хора да правят подобни неща. Всеки един човек ще спечели от това, че има исторически парк. И тези 20 лева, които е дал за карта, ще му дадат възможност той да има преференциален достъп. Първото нещо, което ще се случи, може да огледате това предаване и после да си го пуснете отново, защото се вижда, че много предавания, които правя от много години назад, са пророчески. Не съм пророк, нямам такива екстрасенски способности, но лесно мога да следя логиката на нещата, които проектираме, нещата, които се случват, реакцията на хората. Лесно мога да следя, когато един човек прави нещо, какъв ще е резултата? Причина-следствие, има причинно-следствена връзка. Следствието винаги се поражда от някаква причина. Преди време, така съм прогнозирал, че дадена българска банка ще се случи нещо с нея, кои са другите банки, които са подобни, за определени бизнеси, за определени неща, за спад за население, за всички тези неща, те са прогнозирани от преди много време. И сега това предаване си го запишете, защото след време ще видите какво ще се случи. Ще отвори исторически парк. И всички тези хора, които не искат да дадат сега пари за карта, ще ревнат обирджии на база българската история. Пари искат да правят, искат да се хранят. Това е нашата история. Нашата... ние сме длъжни. Нали, това нещо за нас да е безплатно. Няма как нещо да бъде безплатно, когато някой влага пари в него. Ако всички искат да е безплатно, имаме друго предложение. Може всеки един да даде, ще го направим безплатно и няма да вземем пари за никой и ще се самообложим с данък това нещо да си функционира безплатно. Аз съм съгласен, въпреки че до сега съм вложил толкова средства, но съм сигурен, че други хора няма да бъдат съгласни. Нали, общо като цяло. Така че, другото, което съм чул, думи на българи в чужбина. Ние не искаме да имаме нищо общо с България, защото ние сме избягали от България, за да ни я чуваме и да ни я виждаме повече. Или пък много хора в България си мислят, че отивайки в чужбина, там ще ги посрещнат с питка, сол и мед по стар български обичай, защото те са специални. Хубаво е едно нещо да го прозрем. Един човек, когато не е в тях, винаги е чужденец. Когато на хората им стане трудно, първото нещо, което ще направят, е да изхвърлят чужденците. И вчера един дебат, който беше в интернет, ми показа това нещо на микрониво. Казвам го, понеже аз съм от малък град. Аз съм от Горна Оряховица. Но понеже съм живял преди това малко в Плевен и малко в Горна Оряховица, защото баща ми е от село Гиген, но живееше в град Плевен, а майка ми е от село Илаковрат, но живееше в Горна Оряховица. Набивам го това нещо. В момента аз живея в село Неофитрилски, така че съм селянин до мозъка на костите си. Вчера обаче станах свидетел на един дебат за софиянци
скакалците, които са дошли от други места, за да изместят софиянци, които са живеели много добре, за правото на кореняци софиянци и нишата класа от вътрешността на страната. Значи помислете си, щом в една държава може да има такова мислене. Софиянеца да се дели от останалите българи и да смята, че той има по-голямо право да живее по-богато и по-добре и той има права в София по-големи, отколкото на другия българин, който е дошъл в София. Помислете си един чужденец какво би си помислил за българите в чужбина. Защо искат в Англия да има Брекзит и защо гласуваха повечето хора? Защото не искат да има чужденци да работят там. Те смятат, че им подбиват пазара на труда. Не искат да им дадат шанс. Точно шанс не искат да дадат, не искат да ги приемат. И когато им стане трудно, винаги проблема се вижда в чужденците. И тези чужденци винаги ще бъдат изхвърлени. Можем да видим историята на евреите през целия период, когато тези хора са нямали държава. Как на винаги, това е било винаги в цяла средновековна Европа, не само Хитлер, но винаги евреите са били причина и на другите в устата, защото евреите, понеже те нямат държава, те винаги трябва да повече да работят, повече да мислят. И евреите винаги са били изкарвани като лошите и когато има някаква трудност, кой да отидем да набием и да му вземем парите? И на евреите ще отидем да ги набием да им вземем парите, защото те са чужди. Ако няма България, тези хора, които са в чужбина, утре няма да има къде да се приберат, когато нещата са различни, а нещата се променят, света се променя. Аз си го спомням света от 86-та година, когато имам съзнателни спомени. Никога не съм мислил, че ще има различен строй, освен социалистически и капиталистически. Само 3 години по-бързо, по-късно целият свят се промени. Ако няма България, това означава винаги ние ще бъдем несретници и второ качество хора. Така че един човек, който се отрича от българското и не иска да има нищо общо с българското, или пък си мисли, че хората в чужбина ще го видят и ще го приемат, защото е специален, те жестоко грешат. И ще ви дам също един пример. В Африка хората живеят много зле. Те живеят с по-малко, или в Индия има хора с по-малко от $1 на месец, които живеят. И вие си помислете колко индийци или африканци сте осиновили и си ги гледате и си ги грижате, защото те са хора и човешки същества. По същата логика, за западноевропейците и американците, вие сте същите като индийците и африканците. Винаги ви смятат за второ качество хора. И единственият начин да бъдете уважавани е да бъдете силни. Да имате неща, с които да се гордеете, за което те да ви завиждат, и тогава винаги ще кажат, тези хора са някакви специални. Защо? Защото те са направили нещо и са силни. Така че дори на хората в чужбина, исторически парк много би помогнал, защото на тях ще се гледа с друго око. И това е относно златните карти, които исках да кажа, защото наистина е малко глупаво да се мислите, че саботирате исторически парк или финансирате исторически парк, да може той да се построи. Ами, те отиват над 1 милион на месец. Оказва се, че от всички карти ние ще вземем по-малко от 1 милион. Така че те няма да стигнат само за един месец на строителството, а камо ли за построяването на целия парк. Второто нещо, за което искам да говоря тази вечер, е една инициатива, която започнахме. И това е инициативата, че всеки един човек, който иска да посади дърво, може да го направи в исторически парк като дари дърво. Какво решихме да направим? Поне знам, че има много хора, които са екологично настроени или които искат да не правят само буклук. Може, да, когато излизате от вас, да погледнете контейнерите, да видите контейнерите колко бързо се пълнят, колко много буклук произвеждаме. Може също така да решите да си съберете само за един месец буклука, който правите в найлонови чували във вас, и ще видите за какви камари от буклук говорим. От друга страна, понеже съм ловджия, ходя на лов един път годишно. Не съм убил нищо, нали, за тези, които предварително ще кажат жесток. Нищо не съм убил, не ми излизат прасета, само на свински лов ходя, не гърмя и по птици. Но отивайки на лов, нещо, което виждам, че много масово изсичат горите, ама много ги изсичат.
И ако преди, когато сме ходили на лов, сме влизали в гъста гора, сега влизаме в някаква паршива горица, която тук там има по някое дръвче и всички разчитат, че дърветата самостоятелно ще порастат. Тук отново изгледайте филма Лоракс. Изгледайте го това филмче. Лоракс е филмчето, в което ще видите какво се случва, когато започнем да си унищожаваме въздуха. Спомням си, в Япония преди имаше Токио, понеже беше един от най-замърсените градове в света и хората дишаха. Имаше такива кабинки, в които си плащаха да дишат чист кислород. Това нещо се случва, когато един човек започне да пренебрегва природата си. И между другото, японците са пример за това, че в момента те много наблягат за това да има много паркове и в момента Япония е държавата с най-много паркове на процент от територията, които има, въпреки че само 25% от територията е обитаема, защото другото са вулканични планини. За да не се случи това нещо, все повече да има парникови ефекти, е хубаво да засаждаме и дръвчета. Обаче има нещо неприятно, като засадиш дръвче. Понеже аз имам градина и когато имам градина, посаждам и дръвчета. И виждам, че въпреки, че имам поливна система, капково напояване, много често дръвчетата може да не се хванат, ако нямат професионална грижа. После, по време на живота на едно дърво се случват най-различни проблеми. Едното ми дърво се беше почнало да се разцепва, защото му тежат клоните. Големи усилия, за да може да го задържим, да го спасим това дърво. Винаги, когато се посади дърво, се иска и голяма поддръжка. Нужно е да има вода, нужно е да има кой да го посее, кой да го види, кой да го опази това дърво. Защото навънка може да отиде някой да реши да го счупи, да го отрежи, защото му трябва дърва. И понеже в живота малко неща правим, които наистина са трайни и можем да се похвалим на поколенията с тях, ние даваме шанс на всеки един човек, който иска да посади дърво и за това дърво да бъде обгрижвано, да бъде на място, където да го виждат много хора, да върши работа на света, където ще го видят милиони хора, той може да дари пари или дърво. Ние ще покажем какви дървета ни трябват, като казвам ще покажем на всеки един желаещ, който се обърне към нас с желание, че иска да или да дари пари за дърво, или пък да закупи дърво и да ни дари това дърво. Ние ще му дадем списък с дървета и размери, които започват да се засаждат в исторически парк. Засаждането на дърветата започва от март месец и ще приключи до края на май. Така че след отварянето на парка всеки един ще може да си види дървото. Всеки един човек, който иска да си засади дърво на сигурно място, където хората ще се грижат за него и ще има табелка, с която е отбелязано, че това дърво е дарено от този човек, и после и неговите поколения ще могат да отидат да видят какво е направил баща му и това дърво, колко много, нали, какво е посадил, дали е баща му, дали майка му. Може и някой фирма да си направи цялостна градинка. Примерно няколко дървета или храстова група да си засади и тя ще бъде наречена на името на тази фирма или на човека, който го прави. Нашите градинари ще се грижат за тях и така в годините, винаги посещавайки исторически парк или други хора, като го посещават или после вашите поколения, те ще знаят, че това дърво е засадено от вас. Това е прекрасен пример. Тази инициатива я стартираме от сега до изчерпване на дърветата и храстите, които ще бъдат в исторически парк. Всеки един човек може да си дари дърво от вида. Там ще има и със снимка, защото те са с латински наименования. На мен лично нищо не ми говорят, но сме направили една такава презентация, в която може да видим на това латинско наименование, кое дърво отговаря на български и с картинка. Всеки един човек ще може да си избере дърво и ще може да го засади или да го подари. Може да е едно дърво, може да е няколко, това всеки един както си прецени. И после, в годините, винаги това дърво ще бъде отбелязано, че е дарено от дадения човек. Така че, ето, ще можем да направим едно добро дело. Ще можем да засадим дърво, да направим света малко по-добър, много хора да му се наслаждават и нашите поколения да видят запазено нещо от добрите неща, които сме направили. Защото безспорно хората правят много добри неща, но е хубаво да има и такива, които са запазени.
тази инициатива дава възможност на един човек да запази това, което е направил и за идните поколения, за свои приятели. Може на всеки един рожден ден да си отива, да си вижда дърво, да вижда как и то расте и се развива. Казвам го, защото като човек, който живее на село, селянин, аз имам дръвчета, те се развиват и всяка година изпитвам наистина голямо удоволствие да си ги гледам. Радва ме много това нещо, защото знам, че аз съм го направил. Така че това ще го дадем възможност и на хора, граждани или такива, които искат на някакво по-специално място да допринесат, да засадят дърво и някой да се грижи за него. Това е относно тази инициатива и възможност. Ето това са дървените и храстови групи, примерно, които ще са в ранно средновековното селище и прабългарския аул. И тук всички тези дървета ще си имат наименование, когато се различат, ще се знае кой си го е дарил. И винаги, отивайки, ще знаем, това е нашето дърво, както и онези, които са накрая там пред паркинга, високите. Всеки може да си избере дърво спрямо такова, каквото му допада. Исках също така да покажа докъде е стигнало развитието на исторически парк. Ще помоля колегите, направихме две малки кратки видеа с дрон, да ги пуснем. Полет от едната страна и от другата. Те са направени в началото на януари, но може и да не са ги изтеглили още. Нищо, ще ги видим после. Снимките, ако може да се пуснат, които са на парка. Така, тази снимка, само да обясня, понеже само ще помоля да я върнат и аз да я видя, за да обясня снимката. Така че ние я виждам на телевизор, сега вече я виждам. Това е снимка, която указва вече пътеките, как се правят пътеките. Тези пътеки ще бъдат после заслани отгоре с павета, с бордюри отстрани и така ще може да се върви по тези пътеки. Това е пътеката от средновековната крепост, която от центъра, от входа, ще може да отведе хората до неолитното селище, което ще започнем. То е готово, просто трябва да се сложи, но ето, когато сега свършим с тези пътеки, ще сложим неолитното селище, халколитното селище. И по тази пътека ще можем да стигнем до това халколитно селище, ще можем да стигнем до тракийския храм долу, който виждаме. И после тази пътека продължава до тракийския дворец. Отдолу, това, което виждате пред тракийския дворец, той тази седмица ще му е готова покривната конструкция и ще бъде завършен отвънка до 2-3 седмици. Така че ще можем да го видим в целия му блясък. Но пред него има едно заведение. Това са езерата, които виждате в синьо. До най-долното езеро, сигурно за тази година няма да успеем да се справим, но за следващата ще има един тракийски кораб, който вътре ще бъде позициониран, така за да може един човек да види кораб от тази епоха, да влезе вътре в него. Няма да плува, естествено, защото е малко пространството, но ще стои на кей там постоянно, ще можем да влезем, да го разгледаме, да си направим снимки с него. А по пътеката, това първото, което виждаме с едни отвори, това са хидрофорните резервари. С тях също приключваме сега и ги зариваме завинаги. Те са 450 кубика резервари, с които водата от сондажа го пълним тук, за да може да пълни езерата, а от езерата вече се прави поливането на цялото пространство на тревните площи. Малко по-надолу, което виждате, това е основата на паркинга, оттам започва паркинга и продължава нагоре. Доста е голям паркинга, поне повече хора си мислят, че паркинга ще е малък. Не, предвидели сме хубав голям паркинг, но и още места сме купили, които да можем да разширяваме паркинга за нарастващите нужди на самия обект, което го прави много привлекателен и удобен за хората и в България, и в чужбина, защото знаем, когато отидем някъде, едно от най-лошите неща и най-трудните е паркирането. В мол да отида, на супермаркет да отида някъде, винаги ме притеснява паркирането и поради тази причина даже много често си спестявам ходенето на дадено място, защото не искам да чакам или не искам да имам проблем с паркирането, влизането и излизането. Тук гледаме как да се погрижим за хората и да намалим този проблем до минимум, защото от магистралата, по главен път директно отиват и спират си на голям паркинг.
ще им е много удобно и лесно да спрат и да си изкарат прекрасно през деня. Ще помоля друга снимка, която сме направили актуално да пуснем, за да обясним и по нея. Да. Само секундичка, ще изчакаме да се зареди. Само че не виждам. Имаше нагробници. Нищо, нещо имаме проблем с изтеглянето на определените снимки. Ще ги покажем следващ път или следете страницата на исторически парк. Там пускаме снимки от актуално строителство. Също нашия композитор Костадин Генчев, който видяхте тук, работи по създаването на прабългарската музика и ще ви пуснем откъси. Тя ги имаме, нали? Ще пуснем откъси от прабългарската музика, които да видите как се прави тази музика, защото той първо я композира, после трябва да си я проиграе някъде, по-скоро да си я направи с хора, приятели или близки хора, които са музиканти. Трябва да я изсвирят един път, за да я чуят как звучи, после да отидат в студио, там да се направи на части, после всичкото да се сглоби, да се изчисти. Много е работата по направата само на една музика, а към момента ние сме направили над 10 музики, които са за тракийската епоха само. И сега започнахме с тези, които са за древнобългарската епоха. Ще помоля да пуснем. Пуснахме ви тези видеа, за да видите, че всичко се прави професионално, изисква много усилия от хората, които го създават. И исторически парк е едно от малкото места, които се създава култура. Създава се истинско пресъздаване на българската култура и развитие на българската култура, каквато е била. Правиме, осъвременяваме я. Да, не да я променим, не да копираме нещо, а всичко го стъпваме на нашата си традиционна култура. И в един пост бях написал вулкана на българската култура. Да, точно това сме исторически парк, вулкан, защото много хора в България в момента, понеже нас ни упрекват, че искаме да печелим от нещата, които правим, няма да казвам за много популярни и автори, много популярни организации, които печелят на наш гръб в момента. Защо не искам да го казвам? Защото не искам да се концентрираме върху негативните факти, върху обединителните. Но важното е, че ние не сме хората, които консумираме, а които създаваме. И ние сме като река. Толкова много създаваме, че колкото и да ни копират, каквото и да правят, не могат да ни откраднат това, което правим. И най-важното, това ще бъде за вас, за вашите поколения и за хората в чужбина. Когато дойдат в България, ще успеят да се насладят, което е
прекрасно и което няма аналог в съвременната, съвременното време, развитите, така наречените развити държави. Ще помоля едно видео от дрона да пуснем, което си изтеглил. Няма звук, защото това видео е правено от изпълнителния директор в почивните дни, за да можем да спестим разходи. Аз съм управлявал дрон и много от тези видеа ги правя аз в почивните дни, вместо да си отделям повече време на семейство или да ходя нова година някъде да празнувам на някой курорт. Съм си насочил усилията в тази посока. Защо го казвам? Понеже има някои форуми, в които, между другото, в тези форуми обсъждат много невежи хора. Това са финансови форуми и аз лично никога не бих вярвал на такива хора. Защо казвам никога не бих вярвал? Ако някой човек ме излъжи толкова долно и на клевети, това означава, че този човек лъжи и клевети изцяло само за негова полза. Първо, видеята, която видяхте, показват огромната работа, която сме свършили, а преди време имаше хора, които казаха, че има само два камиона, които се разхождат на обекта и симулират работа. Вижда се, това беше юни месец тази година, юни-юли. Сега виждаме сме януари, огромната работа, която е свършена. Или един човек, който клевети, който гледа по всякакъв начин да разруши нещо, което може да допренесе за всички. Това е човек, който аз лично, дори ако го видя наживо, бих му шляпнал един шамар, защото го заслужава това нещо. Такива хора, те трябва да бъдат някой път наказвани и то по такъв начин, защото те само от това ги е страх. И другото, никога не бих му вярвал, защото това са долни клеветници. После, същите тези хора казват защо изпълнителният директор се занимава с определени не престижни дейности, ами защото иска да спести пари на акционерите. Значи аз бих се радвал и бих харесвал такъв изпълнителен директор или човек, който работи в моя бизнес, който няма да ми каже винаги, че иска най-скъпото място, иска командировъчни, защото това би ускъпило крайния продукт. Като инвеститор бих се насочвал винаги към хора, които предпочитат да спестят работата и да свършат работата те, отколкото да плащат насякъде, защото когато насякъде плащаш, то с пари, където казват, всеки може, ще стане безбожно скъпо и няма да можем как не престижни. Ами не престижни, примерно, мога ли аз да отида да говоря с крайен клиент, мога ли да снимам с дрон, мога ли някъде аз да отида да се показвам или да правя нещо, това за тях е не престижно. За тях изпълнителният директор трябва само в скъпа кола, скъпи офиси, някъде скъпи ресторанти да еде и да прави такъв тип разходи. На островите ще може ли да се ходи, там ще е идеално за селфита. На островите ще може да се ходи. Има специални мостове, които са за острови. Средното езеро е плавателно, в него ще има лодки, много хубави рибки. И така че ще можем да ги гледаме, цветни рибки с лодки. Ще може и деца и възрастни да се разхождат, защото това са огромни езера и е много красиво с водопади. Създават обстановка за
повече предложения за брак, което ще е хубаво да се раждат повече деца, дай Боже да са на българи. Също така, покрай тези езера ще може един човек да си седне, да си пие на спокойствие кафе до лято, защото водата постоянно ще е 13 градуса, защото ние вземем водата от езерата, за да поливаме, а езерата се пълнят от сондажа, който е с 12-13 градуса постоянна температура, или това служи като естествен климатик. Така че, ето, имаме един много добър напредък в тази посока. Другото нещо, което е много интересно и на което ще можем и ние, чужденците, да се наслаждаваме, е къщите, в които ще може да отседнем. Започваме строителството и на къщите до парка. Съвсем скоро, май месец, ще започнем на първата част строителството, тези къщи, които ще станат сравнително бързо, за около 6 месеца. Но, с един мой приятел, какъв е планирания капацитет на парка в пиков момент? Ами в парка може да има 10 000 човека наведнъж. Това е планирания капацитет на парка в пиков момент. Но понеже и зад парка, там териториите са наши, на които ще имаме различни занимания, развлекателни, то общо се получава доста голям периметр, така че ще може в даден определен момент да има и повече хора от това, което сме планирали, но да кажем, това не е първият пиков момент. Също така ще започнем да продаваме билети с предварителна дата. Сега скоро ще не започне този сайт да работи, защото с предварителна дата. Ами искаме да видим, когато има много хора, потребителът да си избере, ако този ден има много хора, пък той иска по-добре да се наслади, да се вземе за друг ден. По този начин да разпределим натоварването, да не е в дадени определени моменти, и това ще се вижда на сайта ни. Колко е заетостта в даден ден, за да може да се разпределя плавно, а не в един ден да има много хора, и това да влуши качеството на обслужването и качеството на получената услуга от самите клиенти. Но преди предната седмица се срещнах с един мой приятел, който е ходил в един от най-скъпите швейцарски курорти. Цитирам негови думи, понеже аз не съм ходил в Швейцария, не знам какви са курортите и не знам кой е скъп и кой е евтин. Той така ми каза, един от най-скъпите, където се вижда този връх специфичния, който го има на тублероните, обливания, когато слънцето там е в определена височина, той целият се едно е облят в злато. И ми показа, казаха, бе, ми покажи швейцарски къщи да видя как изглежда, защото всички хора много се впечатляват от Швейцария и яхват. Дори чух една история, че белгийците казвали, че тяхният шоколад е най-хубав, обаче между тях се казвали, не, швейцарския е по-добър, и за тях било най-големия престиж да отидат в Швейцария на ски и да отседнат в швейцарски къщи. И го помолих да ми сподели, да ми покаже снимки от къщите, които е направил, защото този мой приятел, той е много педантичен и той е художник по душа и много хубаво рисува като цяло. Където отиде, всяко детайл, че му прави впечатление, знам, че снима всичко. И той ми показа, ще помоля колегите, малко швейцарски къщи в този, кой е един от най-скъпите швейцарски курорти. Какъв курник? Тази, не мога да кажа, че нещо ме впечатлява толкова много в нея. Обикновена модерна къща, която нищо впечатлително няма. Ето, това пак е къща в това, където са доста скъпи цените. Вътре, понеже имаше жена му и дъщеря му, в такива къщи, които си наели са от цене. А, това също е традиционна къща. В моето село на това му казват, това е мястото, където съхраняват царевицата. Само че как му казваха, ето, хамбар, да, това е хамбара. Той е отгоре, за да не влизат мишките. Ето така са живяли. Това е традиционна швейцарска къща. Вижте високата култура, високия интелект на тези хора. Нищо лошо, са умели са в днешно време. Но ето ги швейцарците, това им е хамбара, това им е традиционната къща, която показват на хората, когато отидат там. Сега ще помоля да покажа на колегите нашите две от къщите, които сега започваме тяхното строителство, и други има прекрасни къщи, които са там. Вътре, с, пак казвам, вътре швейцарските къщи, където моят приятел си е платил солидна сума пари. Ето това са нашите с градини, а градините от едно време, с голямото пространство и големите градини, от едно време на хората
им правят асоциация, че тези градини са можели да ги имат само богаташите. И парковото пространство винаги е било присъщо само за дворците. При нас всеки един човек ще може да се наеме къща с парково пространство собствено, а не някакво общо. Или напълно индивидуално, ако един човек иска да има напълно индивидуално изживяване, да бъде цар, болярин, велможа, да се усети себе си като специален, дали ще е българ или чужденец, това е мястото, на което ще може да го направи. И просто исках да направим това сравнение между българските и швейцарските къщи, защото нашите са... Това е традиционна българска къща, много по-ранна, отколкото е тази в Швейцария, която видяхме хамбара. И ето как дори хора, които са ходили в Швейцария, се впечатлили постепенно, ще могат, защото цялото село постепенно ще добие такъв облик и около парка, но има един квартал с къщи около парка, който ще бъде впечатляващ. Така че там ще може човек не само да отиде да разгледа, да изживее, ще може да отседне и много други. Да си направи едно пречистващо изживяване, ще оставя в тайна някои от нещата, които ще правим, които ще може да се възползва един човек от тях, защото проекта се развива прекрасно. Това беше за мен днес, нали, това, което успях да споделя с вас. Това не е първото предаване за новата година. Следващите предавания се надявам да ви изненадаме все по-добре. Работим по туристите. Вече имаме и потвърдени от наш партньор първите 100 000 туриста, които ще бъдат докарани. Подписан договор, с който се ангажират 100 000 туриста да докарват. Отделно са другите. Нали, това са отделни партньори. Ще се умеем да си изпълним целите и съм сигурен, че стане много по-бързо, отколкото дори ние сме си мислили, защото обекта наистина е впечатляващ. Желая на всички приятна и успешна вечер и много успешна и хубава нова година!